Карма. Да? Само, тя там те. За кое? Катерите шурта. Пац. За оценка ли? Мисля, обръщай го, обръщай. Ама аз не знам какво... Педара ще викаш на майка ти. Да избереш да правиш за някоя планета. Нещо. Ти ще правиш? Педара ще викаш на майка ти, баща. Педара ще викаш на майка ти, баща. Ето, Чай, стой. Келебет, кос, келебет. Келебет. Алфонс. Келебет. Келебет. Оди тут, пасе. Нещо. Шашова мальчик. Космодес. Скажи. Келебе. Сега тежко. За кое искаш? Те това те келебе. Те почитал съм, това съм го почитал. Видиш? Еге! Сега тежко, защото тук малко буй. Тук е много ше. Тук е много чук. Една обица. Дали можеш или не можеш? Така. Ти ще решата дали искаш или не искаш. Песнишка. Песничка. Ники, решата да попиташ искаш или не искаш. Изтязи тук. Толкова не катури. А сега защо ти бъкаеш да ти дойде? Ние тека. Скажи ми го пристъп елементарно. Кеп мога да го е бъдете. Вие ще сравди такъв. Така да го фърна. Може го да кажа. Кеп мога да го е бъдете. Ама пълен с бъкърите. Пъти няма. Кага. Отите спи по кофите. Ама пълен с пари. Една стотинка не вас. Аде мога че бе. Спи по кофите. Ама пълен с пари. Се смее, бе. Ама е пълен с пари. Или ще смееш, или ще се смееш. Що се смееш? Бе, ти идиот си. Аз съм идиот, бе. Чакай, бе. Президент. Ти да не си президент. Всичко че. Само че аз къде са нещо съди. Само прегръда. Валям неко гръмче. Спири. Разбирам как 20 и няколко път един да им пречим всичко. Това не мога да го разбира, няма да го разбира. Може да го нещо. Как може да го нещо? Майката баща. Аз съм мистър Би. Аз съм грозната Би. Спри го ти, моля те. Майката баща. Моля те, спри го. Моля.